На всички, снимаме Dream League епизод 2. Играем за Тотнам. Този път може да изиграем два мача. С две играчите само, някой да не концентрира нещо. И започваме. Така започваме. Този път ще играя с втория екип. Започваме. Тотнам са слаби горе-долу. Както ви казах миналия епизод, можехме да снимам, ви казах, че ще снимам на 8 бал по, не на 8 бал по, на Clash Royale, но трябва да си го стегли и не ми са тегли. Снимах на 8 бала по един клип и смятам вече да почвам да снимам епизоди само на Dream League. Сваля се назад. Исках само да тръгна нагоре и да я бия, но не стана. Рафиня. Джорди Алба. Торес. Неймар. Това е гол. Не влезе хубаво. Говоря по-високо. За мен е много по-високо, защото за вас може да не е, ама за мен е много високо. Може да не се чувам. Торес. То Неймар. Меси. Неймар. Гол. Така няма да се изтигне. 1-0. Да, ще изиграем два мача, както казах. 100%. А така, да, добре. Какъв гол на Неймар. Много хубав гол на Неймар. Само Суарес как тръгна, откъде центрира, Рафиня искаше да я би или да подаде, не знам точно. Искаше да я би, но видя, че не влезе и Неймар е хвана и втори гол. Дали Неймар ще направи хет-трик? В коментарите напишете дали ще направи хет-трик. Край на първото по време. Малко музичка пуснах, защото е гадно без музика просто. Не стана. Инеста. Не стана. Към Меси. Меси връща. Центриране Суарес.
Неймар! Страхотен гол на Неймар. Първо Суарес ще да го направи, но после Пике. Да, Пике май беше подаден на Неймар, Неймар направи гол. Такъв гол не се вижда никъде. Само Неймар как тръгна. Направо в другия ъгъл. Биеше тук и би в другия ъгъл. И Неймар направи хет-трик, хора. Ако вкарам 5 гола, напишете в коментарите. Ако вкарам 5 гола, колко ще завърши матча. Ма то 80 минути, така че няма никакво време. Неймар дали ще вкара четвъртия си гол. Не стана. 74-та минута. Искат? После ще върна пак песента. Първата песен, защото като изиграя 2 мача и нямам повече песни, така че ще върна първата. Чакайте, че тук песента от играта започна. Там да го спрем. Да, така. Да, ще пусна с първата. Така. И играем втори матч. Този път ще пусна. Този път ще пусна Денис Суарес. И почваме втори матч. Играем за Global Challenge Cup. Този път ще играя с първият и ще играя с втория. И започваме! После утре може да снимам и другия епизод 3 сигурно. На Dream League. Суарес, първи гол. Първи гол на Суарес. Значи, първия път играхме един мач, втория път ще играем 2 мача сега. Деца почваме втория и утре ще играем 3 мача, защото ми е третия клип. Четвъртия ми е също само 8 бал пул. 8 бал пул май не трябва да го снимам, то никой не го гледа. Като видях, че имам 11 гледания, защото преди снимах ни клипове, да само говоря и никой не ме гледаше. И като снимах сега това на Dream League, викам, никой пак няма ме гледа, като ме гледаха 11 човека, не знам точно кой беше. И си казах, ще снимам на Dream League вече. Но може и Clash Royale някой път, като вече ме омръзна да снимам на Dream League. Може да снимаме максимум 5 или 10 епизода на Dream League и после вече може да снимаме на Меси! После вече ще може да снимаме на Clash Royale или на някаква друга игра. Но съм бъл по няма да снимам, защото никой не го гледа. Меси! Не стана с Меси. Фаул за тях. Бускетс към Пике. Не стана. Инеста земя. Браво на Инеста. Меси. Меси към Суарес. Суарес към Неймар. Да гичката прави. И дуспа. Вижте само дуспата.
Няма как направи дъгичката. После направи 360 градуса. И тук го спънаха, ако виждате добре. Сега дали ще вкара самия Неймар. Да! Бускетс! Да ви кажа, хора, това е първата ми дуспа, която съм... която не съм вкарал или съм... Това е първата дуспа, която не съм вкарал. Видите, винаги съм ги вкарал на матч. Като съм бил на тритовка, не, ама на матч винаги. Неймар дали ще си върни гола. Неймар, гол! Пропусна дуспата, но вкара гол. Как ги мина и тримата, или двамата, не знам точно кои бях. Само какво минаване насам. После тука и после какъв шут. Трябва да здръкна още малко надолу. Ще пуснем Денис Суарес. Така. Рафиня де. Дигне към Инеста. Инеста центрира към Денис. Към Луис Суарес, но не стана. Луис Суарес. Инеста. Инеста към Неймар. Лош пас, много лош пас. Те има смяна. Суарес към Неймар. И корнер. Ще се опитам да вкарам от корнера. Пике. Няма никой вътре, бе. Неймар! Помислих, че воле. Ще да удари на Неймар като Ван Перси. Ще да удари такава глава. Каквато никой не очакваше. Как не може да направи дъгичката, бе? Неймар е перфектно, бе. Не стана. 85-та минута. Ще завършим сигурно 3-0. Към Неймар. Не стана. Бускетс му влиза. Той подава. Рафиня. Към Неймар. Неймар към Меси. Меси! Засада. Имаше засада. Трябваше да я дам на Суарес. И той съдята ще свири сигурно. 2-0. Ще завърши сигурно матча. Засада. Това е последния удар. Сигурно съдята свири вече. Меси. Следна атака. Трябва да има фаул. И съдята вече ще свири. Добре. Край на матча. Това беше всичко за днес. Утре още за Dream League. И до тук с клипа. Довиждане.